Трима млади футболисти, които доскоро бяха част от школата на клуб Берое, вече се подготвят с представителния тим. Това са Михаил Михайлов, Кирил Личев и Емин Ахмед, чийто талант не остана незабелязан от треньорския щаб. Михаил Михайлов е роден в Стара Загора и извървява целия път в школата на Берое от деца до мъже, като същевременно е и част от националните отбори в различни възрасти. Той игра и пълни 90 минути в първата контрола на Берое за 2016 година. Кирил Личев е роден в Пазарджик и пристига в Берое през 2011 година, като още в самото начало е забелязан от феновете с нестандартните си отигравания. Личев става част от представителния отбор в началото на настоящето първенство, също както и Емин Ахмед. Ахмед сам избира Берое, като се явява на кастинг и бива одобрен. Това са само три примера, които няма да останат изключение, тъй като в Стара Загора винаги се е работил с младите таланти, с дух, отношение и професионализъм.